отклоним от главния път и ще минем по някакъв малък. Това е така, че това е голям човек. Да. Ето я козата! Ей, направо главата! Как се фъркна това? Козопад! Ето, бяхме свидетели на козопад. Ти засни ли е козата? Да. Още една. Ето я! Козопад! 3-4! Ще имаш 5-6 на едната. Партия на лодка, партия козопад. Наистина ли са ти? Къде са ведно? Познаваш ли ги пъти? Да. Спайдърмен, а? Спайдърмен. Не виждам да им чувам много козара. Спайдърмен ги пасе. Супермен. Обаче, как с главата надолу скачате? Може да има крила. Тревата дава крила! Тревата.